Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV и LTB, как се казвате? Искра. Мия. Добре, коя песен си избрахте? Stereo Hearts на Gym Glass Hero. Кога ще поздравиш нея? Моята приятелка Рони. Да. И Христомира. Да. Еми, мисля, че е това. Това е всичко. Да. Ти? Ами, всичките ни приятели. И всички от 7-ми А клас в Националното училище за танцово изкуство. Я до Коледа. Да. Което ще ви донесе какво? Ми, най-вече дрехи. Микрофон. Микрофон? Да. Като този? Не точно. Не точно, подобен. По-хубав. По-хубав. Ах, добре, приемам го лично. Не. Шегувам се, добре, миш. Много ви благодаря и пожелавам приятно прекарването. Мерси. Hotspot. Hotspot.